Стария имаме големи случаи. Добре, почваме ли? Здравейте, аз съм Марина Александрова Мандарина и участвам в една така кауза, кампания или просто взимам лична позиция за предпазване на домашните любимци от отравяне по парковете и също така включая случайни хора, които са попаднали на разни такива подхвърлени случайни отрови, дечица и така нататък. Общо взето, това според мен, което моята гледна точка е следната. Аз си мисля, че за да стигне някой до такава крайност, да изхвърля отрова някъде на детска площадка, според мен някъде не са спазани правилата. А правилата са следните. Аз как ги виждам нещата, за да няма така превъзбудени хора, които решават да си позволят да подмятат разни вредни вещества, които могат да ни вкарат в болница или да ни убият. Първото, което е, според мен, моят апел е към всички кучкари: моля ви се, кучетата на детска площадка нямат място. И по този начин, ето, виждате ли, онези, които са хвърлили отрова, няма да се докопат до нашите кучета. Така, в смисъл, няма поне на детската площадка да хвърлят отрова. Това е близко до акъла, нали, Лина? Как мислиш? Да. Няма логика на детска площадка да има отрова за кучета. Специално. А според тебе, ти как мислиш това? Нормално поведение ли е някой да вземе сега и да хвърли... Специално при зимата, аз имах няколко случая. Просто едни хора, на които кучето им беше отровено в парка, на Кучешката поляна, просто ми казаха да внимавам и да не я пускам много там. Нито пък Прим, който пък изяжда всичко. Това е кучето? Да. Едно от всичките. Прекрасно куче, да. Ясните правила, според мен, някакси се предпазваме един друг. Разбира се, че не може кучета да бъдат заобичани от всички, не е и редно. Това си е въпрос на възглед и начин на живот. Но когато има етика и от двете страни, мисля, че всички ще бъдем в една безопасност. Много е простичко. Хората, които имат кучета, трябва да знаят къде да си пускат кучетата без каишка. Те не трябва да са на детска площадка, трябва да са на места, които са абсолютно сигурни, че са в правата си да разхождат своите кучета. А пък хората, които имат дечица, моят апел е: първо, не изпадайте в паника за всяко куче, първо така възпитавате лошо детето си, защото го карате да живее в страх. И второто, което е, че щом не е обозначена място, площадка за игра за вашето дете, възможно е да те се сечете с куче. Може да мине някоя катерица, котка или друг така представител на земята. Специално моето куче е стресирало доста родители и деца. Тя просто е много енергична и обича децата. И обича да се върти около тях, обаче специално площадки не я пускам в парка, съм на Кучешката поляна и много дете решава да си прави снежни замъци. Кая отива и от радост бута един замък. Майката изпадна в стрес и започна да ми се кара, че съм си пуснала кучето на Кучешката поляна. Вчера, понеже така, ние с моето семейство си ловихме куче от приют, на детската площадка присъствах на доста неприятна гледка. Един татко с кучето си и с детето си и неговото семейство играеха на топка. На пейката на детската площадка беше седнало едно малко момиченце, което не очакваше, че зад гърба му кучето на въпросният господин, който си играеше с детето си, започна да го ближа по ръката. Детето изпадна в паника, започна да плаче, при което майката, за да, разбира се, за да защити детето си, стана, изправи се жената и каза на господина с кучето: моля ви се, махнете кучето от детската си площадка, защото това не е неговото място. Абсолютно права е жената. Моето дете има фобия от кучета. В този момент този господин, абсолютно наперен и самоуверено, се навря в личното пространство на жената, беше много сгъсти дистанцията с нея и в лицето й каза:
Ти ли ще ме учиш мене на правила? Според мен това е абсолютна идиотия. Когато си взимаш домашен любимец, той е част от семейството ти. Той е част от семейството ти. Както, разбира се, ще направиш забележка на детето ти, че ще си изхвърли буклука, че ще стане да ака на пътеката, така и хората би трябвало да се избират кучешките аките. Както си има обозначени места за дечица, така има и за кучета. Това е невъзможно вие, понеже имате четириног любимец, да смятате, че имате някакви повече права от другите хора и животни. За мен това е недопустимо и е много нахално и нагло. Замислям се понякога хората, които взимат кучета, по-скоро за какво е някаква полза, някакво така подчертаване на статут и стандарт, взимайки някаква определена порода куче, или просто е другар в живота. Тази еснавщина, която, за съжаление, е окупирала цялата ни страна в най-различни аспекти, включая и взаимодействието между кучета, деца и хора, трябва по някакъв начин да бъде прекъсната. И за мен начинът е просто правилата да се спазват. Те са страшно елементарни. Имаш ли нещо да кажеш, котенце? Прекъсни малко. Ти ще ги наслагваш, нали? Да си говоря, да си продължавам. Ти ще го режеш това нещо. Ще го режа, ще го лепя. Сега, преди 10 години имахме немски брак. Едно прекрасно куче, птичар. Майка ми мина през парка и кучето беше отвързано, но беше на една поляна, която всички си разхождат кучетата. В близост имаше пейка с младежи, които пиеха бира, ядяха някакви неща. Видяха нашето куче, понеже майка ми така е жена на възраст и вниманието ѝ понякога се разсейва, нали, от нещата, от обектите. Привлякоха нашето куче и тези така хора хвърлиха на нашето куче развалена салата. И с така голяма гордост започнаха да се подиграват на майка ми, на кучето, нали, и с голяма наслада гледаха как нашето куче абсолютно отвързано яде развалена салата. Това беше нещо целенасочено. Друга случка, която ще разкажа, е в работата на брат ми. Има голям двор. Целият екип от Малък театър зад канала, който работи там, решава да осиновят кучета. Има две прекрасни, прибрани кученца с чипове, кастрирани, вакцинирани, абсолютно в норма. Много често в техния двор, без те да напускат двора, се хвърлят разни така отрови с надеждата те да достигнат до кучетата. Но нали, голямото нещастие е, че тези улични кученца са доста тренирани на човешката глупост и слава богу те не ядоха от тези отровени кревирши, бяха подхвърлили в двора, но за съжаление на един наш приятел, кучето, дойде на гости в двора и се нахвърли върху кремвиршите, в които имаше отров за мишки. Ето такива неща, но според мен са крайно притеснителни. Това си една диагноза, един страх, който се коренява от детството и който след това се превръща в една жестока агресия. Така си мисля аз. Това са едни агресивни хора, които, между другото, действайки по този емоционален, абсолютно нерационален начин, прибягвайки до такава крайна мярка, със сигурност могат да посегнат и на хора. Абсолютно съм сигурна в това нещо, че те нямат жал. Нито към животните, нито към себе си, нито към околните. И съм сигурна, че даже тези хора имат сериозни проблеми в семейството, с психиката и са опасни за обществото. Не само за кучетата и за котките и другите домашни любимци. Те са опасни за обществото. Това са едни психопати, които се разхождат по улицата и вие също сте застрашени. Независимо дали харесвате кучетата или не ги харесвате. Те просто присъстват като една тъмна сянка по улиците и не дай си Боже, имате малко дете, аз имам и малко момиченце, намирали сме на детска площадка, какво ли не, нали, с желанието да отрепеш едно куче.
с огромното си желание. Аз знам, че това нещо, за да се породи, явно е имало някакво прекрачване на границата. Да, така е, възможно е нещо да се е случвало човек, за да прибегне до такива мерки. Има всякакви хора. Това, че имаш куче, не означава, че си добричък. Ти трябва да си отговорен за това куче, да го възпитаваш, както възпитаваш и децата в семейството си. Сигурно има някаква причина, примерно това не е оправдание. Престъплението не може да се оправдава, то си е факт, то си е престъпление. Но ако, примерно, се замислите, нали, че едно малко дете може да лапа децата всичко. В смисъл, бъркат с пръстчета, ровят. Аз съм виждала на детска площадка, примерно, така в пясъка заровени такъв салам, който нали, посинял от някакво вещество, което нали, с неизвестен произход, което нали, веднага знаеш за какво става въпрос, ти го виждаш и разбираш, че това е отрова. Явно някой решил е, че е нарушено неговото спокойствие по някакъв начин. Това е заради безхаберието и безотговорността на хората, които имат домашни любимци. Това, че имате домашен любимец, не означава, че сте добър. Както и това, че вземете пък едно крайно решение да мятате отрова наляво-надясно, вие сте психопат. И двете са. Случвало ми се на мене в детството лично една баба да насъсква ротвайлер срещу мен и срещу мои приятели. Това за мен е неадекватно поведение. Кучето ме е хапало за крака, слава Богу, имам така смисъл, нали, добро семейство, което ме е учило така. Животните нямат вина за действията си. Те не могат да направят причинно-следствена връзка за това какво правят. Те действат инстинктивно. Но хората, Боже Господи, ние сме все пак на някакво разумно ниво тук на тази планета. Ние сме отговорни. Отговорни сме за кучетата. Всички знаем, че в древността кучетата и котките, те са извършвали някаква специална функция в къщите и в земите, които сме обработвали, гледали сме овце, те са били пазачи. Нали, това някакси генетично може би остава в много хора, които имат желание да имат домашен любимец. То не е просто домашен любимец, то е било част от системата, която човек се изгражда, за да оцелява и да се храни на тази планета. И това е, което си мисля, е просто коренът на всичко се крие в решението, защото аз смятам, че трябва да има решение, когато говорим за тези неща. Решението е правилата, строги правила, които да не се нарушават. Така че и едните да са спокойни и да могат спокойно да вървят по улицата, и другите също да са спокойни и да имат едни цели четириноги приятели, а не да стигаме до едни неприятни срещи с доктори, бърза помощ, защото гледката е отвратителна, когато видиш натровен домашен любимец, натровени хора. Наистина е покъртително. В смисъл, присъствала съм, моя приятелка така и се натрови кучето. То е една пяна, едни гърчове, едни епилептични припадъци на животното, адски е неприятно, един общ уплах, нали, на всички свидетели, които са навънка. Много е неприятно. Изключително стреширащо е. Това е като, според мен, като атентат. Абсолютно си е равно на атентат. Така си мисля. Надявам се, че хората, гледайки тези материали, ще си правят равносметка и едните, и другите. И понеже някакси нямаме някакви строго поставени закони, абсолютно това е гражданска отговорност. Само гражданска отговорност, на никой друг. Просто ние сме причината, ние сме корена такива глупости да се случват. Било то за кучета, котки и какво ли още не е в тази държава. Това е отговорност. Вземеш ли домашен любимец, решиш ли, че ще имаш куче, ти отговаряш за неговото възпитание, за неговият живот. Решиш ли да имаш дете, ти отговаряш за неговото възпитание и за неговият живот. Децата не могат да растат в страх, само защото, примерно, вас ви е страх от кучета или котки или от каквото и да било. Подхранвайки този страх, огаждайки му, вие създавате едни потенциални
хора, които са опасни за обществото. Ще създадете голяма травма в детето си, ако не може със самочувствие да върви по улицата и да не може да си намери място в обществото по този начин. Не подхранвайте страховете си. Лекувайте ги. А лечението е когато се опиташ да разбереш от другата страна какво се случва. Специално едни приятели живеят в село Мрамор. И една нощ те просто имаха двама пазачи по едно време, една улична превъзходна и един овчар. Един ден те просто си лягат с надеждата, че сутринта ще се будят, ще си видят, ще чуят кучето да лае, ще излязат отвънка да го нахранят, да го изведат малко така в гората. Обаче те просто заспиват, сутринта се събуждат и виждат кучето изпаднало в гърч. Обаче те са в село. Докато стигнат до най-близката ветеринарна клиника са поне 15 минути. Докато колата запали, докато успееш да вземеш кучето така че да му е комфортно, не просто да го вдигнеш и да го накараш да му е още по-зле. Губят, всяка минута е важна. Те загубиха тези две кучета, но кучетата си стоят в двора. Собствениците си ги обичат. Защо те трябва да се събудят и да видят техния най-добър приятел изпаднал в гърд, припаднал целия в пяна? Това не е редно. Кучетата си стоят в двора. Те просто пазят, те си приятели. Кучетата не са били вързани, да са вредели, не са нападали нищо. И никой. Защо така някой трябва да мине да подхвърли в двора нещо отровно за тях, нещо, което може да убие едно същество? Всяко същество на тази планета му е даден живот не случайно и трябва да се живеят. Тези, които отравят животните, явно нещо не им е наред. В смисъл, те трябва да имат нещо психично. Просто добре да се страхуваш, обаче ме е хапало не веднъж куче. Аз съм отраснала с кучета, котки са ме драли как ли не. Но аз все пак още обичам кучета, животни. Обичам всяко същество на тази планета, освен тези, които отравят животни, естествено. Защото не случайно му е даден живот. Всяка мравчица, която децата се правят неинтересни, искат да я убият. Добре, това е някаква игра, мравките са хиляди, нали? Те си имат живот. Но кучето, то е част, просто ти като си го вземеш в семейството, то просто става част от него, то ти става един вид дете. Ако си голям човек, ако си малък колкото мене, то ти става брат или сестра. То става същество, на което винаги ще ти помогне. Не виждам причина родителите нон-стоп да нахлъсват децата си, да казват не мило, дете не го пипа и това животно е много лошо. Моето куче специално седи и гледа едно дете с ококорени очи, махайки опашка, защото иска да си играе. И майка му просто изрита кучето ми. Не виждам смисъл това да се прави. Ти не трябва да оставяш детето в страх. Специално моите родители, баща ми, не ме нахлъсваше срещу тях, но специално не ми даваше да гледа улични, защото не знаеше как ще реагират на мене. Но специално майка ми, тя е отраснала като мен с животни. И ми даваше, нали, да си ги галя, да си ги гушкам. Аз съм отраснала, първо бях в една къща в друг град. Там отраснах с котки. Като дойдох тук, веднага кучета. И просто не едно куче са ми отравяли. И котки, и всичко са ми отравяли. Независимо какво. Просто не намирам смисъл да се отравя това. И когато всяка секунда, в която една майка удари ръката на едно дете, защото е посегнало да погали куче, то детето започва да се страхува. То просто този удар му всява страх. Не кучето, този удар, защото то вече е с такава психика, че когато галиш куче, теб ще те боли, ще ти е гадно. Защото ти в момента, в който тръгнеш да галиш куче, някой ти удря ръката силно и ти пречи да го направиш. И това всява някаква болка в теб, някакво гадно чувство за неудобство, в смисъл. Животното е нещо хубаво, то винаги може да помогне на едно дете и човек да се възстанови. Не намирам смисъл един обикновен човек, така както си минава, просто да хвърля отрова. Това просто няма никакъв смисъл. Колкото и да го мразиш, ти може просто да го оставиш отстрани.
на детска площадка, за да не ти пипа детето, окей, но когато не е нужно да го отравяш, не е нужно да го убиваш. Може просто да направиш забележка на човека. Не случайно на детските площадки има табелки с забранено за куче, в смисъл куче и чертичка. Сега като Лина ви каза тези неща, само ще добавя нещо. Има един проблем с също така и с огромен проблем с бездомните кучета, особено в София. И аз, това, което така съм си мислила, виждала съм реакция на много деца, които някакси родителите им не им разрешават да взимат домашни любимец поради различни причини. Те не винаги са свързани с омразата към животни или ненавист. Понякога хората нямат никаква възможност да гледат кучета или животни. Все пак, когато го взимаш, ти трябва да знаеш, че трябва да му отделяш необходимото време и да му се посветиш. И да намериш начин как да го гледаш вкъщи. И даже по-благородното е да не вземеш вкъщи любимец, защото примерно нямаш време да го гледаш, отколкото да го фърлиш на улицата. Но аз си наблюдавам децата, понеже те са най-искреното нещо, нали? Преди да започнат да си пускат една бариера и самозащита към околния свят, сблъсквайки се с какви ли не неща и какви ли не удари от живота. Няма така много рядко деца, които да не се зарадват на тези сладки муцуни. Просто няма дете, което да чисто инстинктивно ти търсиш някаква свръзка с природата и не само към кучета, към котета, пиленца, различни животни. И съм се чудила защо няма такъв някакъв обмен между, примерно, места, където примерно се прибират бездомните или попаднали по някакъв начин там животни, приюти. Няма обмен, примерно, с хора, деца сирачета, в болници, както, примерно, знаеш, в Лондон има такива кампании. Примерно, децата са в контакт с животни, защото животното има някаква друга енергия, която на нас не ние толкова сме им необходими на животните. Те са ни необходими на нас. Животните са като барометър за нашето присъствие на тая земя. И защо няма такъв един, тук в България, примерно, аз бих направила следното нещо. Хора, които страдат, имат фобия от кучета. Един такъв обмен, да дойдат, да видят в приют, да видят да пипнат малки животинки. Аз така излекувах фобията на дъщеря ми. Аз не я учих да се страхува от кучета. Една зима, тичайки в парка с Шейна, правих джогинг и в далечината в един бял пухкав сняг едно черно куче ми се зарадва страшно много. Сложи си двете лапи, беше голямо черно куче, тръгна да ми се радва, да ме ближе по лицето. Моето дете се събуди в този момент и се чу писък зад мене, защото тя беше зад мене, аз се влачих така с шината. И детето се беше оплашило и си помисли, че мама ще бъде ухапана от кучето. Моето детенце дълго време се страхуваше, значи около една година така много се страхуваше от кучета. И аз си казах, не искам да възпитавам дъщеря ми в страх. Не искам това нещо после като пораснеш се превръща в нещо много голямо. То е като лавина, после следва и втори страх, и трети страх, и четвърти, ти така свикваш да изпадаш в някакъв дискомфорт, мозъчен дискомфорт изпадаш. И аз започнах така, с малки кученца, с мънички животинки, които са около нея, да видя, че не е страшно, че тези малки пукави топчета са даже най-любящото нещо на света, най-социално свързаните с нас, с хората. И се чудя, защо, примерно, няма такива кампании. Пищат едните, примерно, организации не на насилието над животните. Пищат другите, кучетата, четириногите не са повече от хората. Дайте да видим как да се обединим. Как да обединим тези два свята. Ето, аз съм родител с дете и имам домашни любимци. Една котка и едно куче. Как да стане така, че
да се познава, да се направи онази стъпка в Малкия принц, принцът и лисицата, стъпка по стъпка да се види. Това е едно предложение от мен към всички институции, които се занимават и с едните и с другите. Дайте да се разчупи този модел, да излезем от това русло, от тази рамка, която нашето общество само си е изковало. Да не бъдем роби на собствените си разбирания. Един семинар, примерно, опознай кучето, хора, които се страхуват, да кажем, от кучета, нека да бъдат поканени от хора от приют или хора ентусиасти със своите домашни любимци, за да се направи стъпката към едните, да се направи стъпката към другите. Особено когато са подрастващи гръбнака на обществото, децата, те трябва да бъдат възпитавани не да се страхуват, а да взимат адекватни решения. Не да са деца на емоциите, а да взимат практични решения в своя живот. Това е моят апел. Нека да има свръзка между едните, между другите, да има чуваемост, да се чуват един друг, да има диалог. Не може едните да казват ние сме прави, другите да казват ние сме прави. Решения. Трябват си решения. Те са толкова елементарни. Това пък ако не можем да го решим, не знам кое друго ще успеем. Това беше от мен. Аз лично повече не смятам, че ме хвата. Всеки човек, който си заведе, например, кучето в парка, е с надеждата кучето просто да си поиграе. Но просто, както е познато кучето и си ходи около човека, изведнъж усеща нещо и отива да го, в смисъл, изяжда, вижда отрова, обаче мирише вкусно и я изяжда. Човека не знае за това. Но... не мога да го кажа, после го изрежи. В смисъл не мога да го опиша, просто... Аз, например, си водя кучето с надеждата да поиграе. Но нямаш представа, че... Да, ето ти си примерно един отговорен стопанин, който си извежда си кучето и знаеш, то трябва да се разходи, да се облегчи, да се изпишка, да си свърши нуждите и да си поиграе. Ти не предполагаш, че някой психопат... Слагаш ли му намордник? Не. Тя е, в смисъл, и приеми, тя са добрички. А и аз принципно ги пускам на места, където, защото една майка, например, като види намордник, тя просто ще се стресира, ще скрие детето за тебе, фаща една торба и е така през главата, случвало ми се, като я учих да не яде неща от улицата. Но не слагам намордник, защото първо, че й вярвам и второ, не знам дали, не съм сигурна, че ще има отрова. Винаги има някой, който ще сложи, но когато принципно преди една година с приятелката ми намерихме изхвърлена майка с 7 кученца. И когато аз хванах едно от кученцата на седмица и половина, виждах в него надежда. Просто в очите му ти виждаш една надежда, едно невинно същество, което жажда за живот. Просто виждаш един нов живот, нещо хубаво. И след един месец гушнах бебето на братчето на една приятелка. В очите на това дете имаше същата надежда, същия живот, който го чака. Всичко е същото. Всеки, който в момента отравя кучета, в очите му се е виждала същата тази жажда за живот, тази надежда. И всички очи на този свят са еднакви. Когато видиш едно малко същество, когато то прогледне, гледа невинно, защо ти трябва да го убиваш, като ти просто се страхуваш? Можеш просто да се пазиш от тях и да ходиш на места, където няма толкова кучета. Да, просто не сме толкова велики на този свят, че да отнемаме чужди животи. Независимо. Какви представители са и какви видове са на тази планета. Това е един наш идеализъм в момента, тук хората, които сме се събрали с тази кауза. Абе, кои сме ние, че да отнемаме чуж живот? Всички се раждаме по един и същи начин. Общо взето, като погледнеш спиралата на ДНК-то, няма огромни разлики между нас и червия дори. Кой си ти, че да отнемеш живот? Здравейте, аз съм Лина Баяци и ще ви разкажа за моята гледна точка за отравянето на животни. Всеки човек се страхува, например, от улично куче и си казва, защо трябва да има улични кучета? Защо не ги отровиме? Не, казва си по-точно, да ги изгоним от улиците. Един човек някои хора си казват, по-добре да се приберат в домове и да им се търси дом. Един любящ и топъл дом за тях. А пък друг си казва, нека да измрат, за какво да са ни по улиците? Не е нужно и двете. В смисъл, не е нужно
да го отровиш, за да може то да се махне от улицата. Ти може, когато видиш едно невинно същество на улицата, ти можеш просто да му помогнеш, да го изведеш от тази улица, да го вземеш за известно време и да му потърсиш дом. Или поне да го нахраниш и да му покажеш, че има и по-топли места от улицата и от един кашон. Не е нужно да го отровиш, за да не седи то на улицата и някоя друга майка да не се страхува, че може да бъде ухапано детето й или баща. А и уличните кучета не нападат без причина. Ме ухапало улично куче, но това е защото си мислеше, че имам храна в ръката. Просто ми хапа пръста. На мен също случвало ми се, ама това няма никакво значение това нещо, но след един концерт, това мога да загасиш, Павка, само ще разкажа. След концерт на Ману Чао, глутница, кучета тръгнаха да ме нападат. Когато се прибирах вкъщи от Студентски град към квартал Младост, огромна глутница, значи имаше около 30 кучета. На мен, разбира се, ми стана доста така напрегнато, но понеже моята майка, моето семейство, брат ми, някакси са ме научили да кореспондирам правилно с животните и за което съм страшно благодарна. Аз така много интелигентно се измъкнах от ситуациите, познавайки характера на тези животни. Но наистина беше нещо огромно. 30 бездомни кучета, които бяха тръгнали срещу мен. И аз, понеже така застанах много спокойно срещу тях, абсолютно не мърдах, не бягах, не правих резки движения. Те дори не се доближиха до мене. Водача на глутницата просто излая няколко пъти, видя, че стоя спокойно, свъртна опашката и поведе глутницата в друга посока. Но ако се бях разкръщяла, ако бях предприела някакви радикални мерки, нали, примерно да тръгна, да тичам, да бягам, да креща или да се държа неадекватно, със сигурност щях да бъда подгонена от цялата глутница. Не. Така че едни първи стъпки с една такава възпитателна цел никак няма да се зле за всички нас.